Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Апелативният съд промени мярката на обвинената в убийство Габриела Славова и обвърна в ареста. Двете и деца остават при родителите на убития Пейо Пеев. Аз лично съм по-спокоен от този вариант. Илияна Йотова защити президента Румен Радев и обясни атаките срещу него с отказа му да влезе в сглобката. Може би точно това сглобката не може да му прости. Какви сигнали срещу институцията са подавани през последните години и по колко от тях се работи? Фермерското недоволство в Европа се разраства. Към протестиращите френски, италиански и бългийски земеделци се присъединяват и испанските. Добър вечер с късните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Габриела Ангело се връща в ареста. Апелативният съд измени мярката на едната от обвиняемите за убийството на Пейо Пеев, като вместо домашен арест определи задържане под стража. Майката на Габриела, Красимира Трифонова, също остава в ареста. Магистратите приеха, че към момента са събрани достатъчно доказателства, от които да се предположи, че двете жени са извършили убийството в съучастие и ако са на свобода, могат да повлияят на разследването. В съдебната зала очи в очи застанаха бащата на Пейо Пеев и едната от обвиняемите за убийството на мъжа – Красимира Трифонова. Бившата дипломатка отново криеше лицето си и дори се наложи съдът да й разпореди в залата да свали качулката си. Адвокатът ѝ отново поиска делото да се гледа при закрити врати на първо място, защото Трифонова е публична личност с дълга дипломатическа кариера. А освен това, адвокатите на другата обвиняема – Габриела Пеева допълниха, че ще обсъждат факти от интимния живот на клиентката си. Здравейте! Няма да коментираме решението. Съдът отказа да гледа казуса при закрити врата. Съдебният състав отбеляза, че в събраните доказателства няма нито едно, което да е от интимния живот на обвиняемите и даде предимство на публичността на съдебния процес, която е гарантирана от Конституцията. Прие, че на този етап има достатъчно доказателства, от които да се предположи, че майката Красимира Трифонова и дъщерята Габриела Пеева в съучастие са убили Пейо Пеев. Съдебният състав отбеляза още, че грижите за двете деца на Габриела са възложени на родителите на Пеев и по тази причина няма необходимост тя да е под домашен арест, за да се грижи за тях. Решението на съда беше чуто и от Велико Минков, който твърди, че е биологичният баща на 4-месечното бебе на Габриела. Аз лично съм по-спокоен в този вариант, защото нямаше да съм спокоен, ако социалните по някакъв начин бяха дали и двете деца, нали? Не само за моето 4-месечно бебе, ами и другото дете, се притеснявам за него, да бъде при нея в домашния арест, нали? Не знам, психолози щеше ли да има с тях, притеснително ми беше и се радвам, че дори да има някакви срещи, сега ще са в по-безопасна среда, няма са в онзи апартамент там. И според социалния министър, срещите на Габриела с двете и деца на този етап са недопустими. Най-добрият интерес на детето е водещ. Няма как детето да бъде оставено при родител, който има малтретиращо поведение спрямо детето. Няма как да бъдат оставени децата в среда, която е рискова за развитието на детето. Тоест, когато изолираме всички тези фактори, ние ще издадем доклад, но българският съд ще вземе решение къде е най-добрата среда за отглеждането на детето. Преди делото пред съдебната палата се събраха на протест приятели на убития Пейо Пеев. Оставането под домашен арест на Габриела не е оправдано, да не говорим за това, че както беше установено, децата дори не са при нея. Считаме, че човек, който е способен да отнеме живота на бащата на детето си, не следва и към момента да полага грижи за тях. Съдът прие, че ако са извън ареста, двете жени могат да извършат друго престъпление, като укрият доказателства за убийството на Пейо Пеев.
Нови реакции след взаимните обвинения между президента Румен Радев и председателя на парламентарната група на ДПС Делян Пеевски. Днес в задочния диалог се включиха вицепрезидентът Илияна Йотова и лидерът на БСП Корнелия Нинова. Главният секретар на МВР потвърдил Чумен, че в министерството са постъпвали сигнали срещу президентската институция, а данните от проверката ще бъдат оповестени от политическото ръководство на ведомството. Корнелия Нинова обяви, че са изпращали на компетентните органи в продължение на година сигнали със съмнение за злоупотреби в 4 министерства и областните управители на София и Хасково по време на служебните кабинети на президента Радев. Имали са и 8 питания към министри заради съмнения за корупция. Обобщено става дума за злоупотреби с обществени поръчки с публични средства, далавери с имоти, сигнализирали сме инспектората на Висшия съдебен съвет за това, че по наши сигнали прокуратурата не реагира в законоустановения срок. Ние не сме чакали сега Делян Пеевски да реши, че има корупция в служебните кабинети. Ние я знаем и казвам като отговорни и институционални хора, знаем какъв е реда. Борисов, който пръв спомена и въведе в публичното пространство пътя на Копринката, в момента се скри и дума не обел. Нинова уточни, че не разполагат с данни за злоупотреби от Николай Копринков и Сотир Ушев, за които пък твърди Делян Пеевски. По-рано през деня вицепрезидентът Илияна Йотова заяви, че е убедена, че корупция в президентската институция няма и призова за проверки. Всеки, който има такъв сигнал, за да няма внушения, за да няма провокации, за да няма заиграване на политическия терен, нека да се отнесе към органите, където има мястото. Главният секретар на МВР Живко Коцев потвърди, че в различни служби на МВР са постъпвали сигнали срещу президентската институция. Очаквам окончателен доклад да ми се представи, да стане ясно какъв е техния брой, в кои структури са подавани, какъв е техния характер. Едва тогава можем да дадем пълната информация. При всички положения сигналите са отработвани, извършвани са проверки и предполагам, че са докладвани в прокуратурата, но това е мое предположение, такава е и логиката. Асен Василев, който беше част от служебните кабинети на президента Радев, каза, че няма никакви притеснения за работата си. Не са ме търсили мен лично по повод такива сигнали, но пак казах, трябва тези институции да започнат най-накрая да си вършат работата. Това беше идеята на конституционната реформа, сега трябва да се избере нов ВСС, нов инспекторат към ВСС, който да подсигури, че най-накрая правозащитната система ще започне да работи като хората. Василев посочи, че евентуален нов политически проект на президента би влязъл в противоречие с Конституцията. А Нинова заяви, че от БСП не се страхуват от нова партия. Не е редно президент, докато е действащ президент, да прави партия. Не му е за пръв път. Укоримо е това поведение. Ако иска да прави партия, да участва в политическия живот, да напусне президентството, да оглави партия, да се яви на избори, да спечели гласове и да участва в изпълнителната власт. Илияна Йотова е съгласна с президента, че страната има нужда от нова политическа алтернатива. А относно обвиненията към държавния глава, заяви. Аз съм се убедила, че това е човек на честа, че спазва до буквата на закона всичките правила, и конституционни, и законови. И може би точно това сглобката не може да му прости. Защото от началото на сглобката той не стана част от нея, макар че имаше такива оферти. Той нито за секунда не ратифицира незаконовите им действия, точно обратното, винаги се обръщаше към Конституционния съд. Това не се прощава. Асен Василев отрече думите на Йотова, че са отправили покана към президента. Не е канен, аз мисля, че и знаете моето отношение към президента конкретно. Йотова отбеляза, че президентът Радев не е потвърждавал, че той ще създава нова партия. България подобрява позицията си, но остава на дъното на Европейския съюз в индекса за корупция на Transparency International. Страната ни не е преодоляла проблемите с върховенството на закона и олигархичното влияние и продължава да е с нисък индекс за възприятие на корупцията. Така се нарежда на 67-мо място от общо 180 държави с индекс от 45 пункта, като 100 пункта отразяват най-ниската корупция, а 0 най-високата.
На върха на световната класация са Дания, Финландия, Нова Зеландия и Норвегия с индекс между 90 и 84 пункта. В дъното на таблицата са Сирия, Венецуела и Сомалия. В рамките на Европейския съюз България е предпоследна по индекса на възприятие на корупцията. След нас е само Унгария. Дания и Финландия са начело и в европейската класация, следвани от Швеция. Тук средната стойност на индекса е малко над 63 пункта, а ние сме далеч под нея. Сигнал за корупционни схеми в болница Лозенец за над 300 000 лева е подал началникът на клиниката по кардиология Добри Хазър Басанов. Той представил списък с 58 пациенти, на които се предполага, че са извършени фиктивни интервенции в лечебното заведение. Проверката на здравната каса от октомври установила, че предоставените им видеозаписи от процедурите са непълни и затова от НЗОК са изискали платената сума да бъде върната. От болницата заявяват, че са допуснати единствено административни грешки и това ще се потвърди от проверка на Здравното министерство. Сигналът е за 58 пациента, на които фиктивно са извършени интервенции по една и съща клинична пътека в отделението по съдова хирургия. Случаите са от лятото на миналата година. Документално се описва интервенцията в експертизите на пациентите, но повечето пъти те не знаят. За това става ясно от доцент Хазър Басанов, който е началник на клиниката по кардиология. Всичките са отчетени по тази клинична пътека, без да е направено нищо. Това значи клиничната пътека е интервенция, някаква интервенция, което значи с балон или стенд да се отвори кръвоносен съд, който е запушен. Това е най-общо казано. Плаща се някъде около 4500, каста плаща за това нещо и си има някакви индикации, т.е. показания за извършване на тази процедура и начин да се покаже, че тя е извършена. Ако се лекувате там за някакво заболяване, там възпаление на червата, да кажем апандисит или нещо друго и се окаже, че извършва ви е правена отпушване на артерията на червото, а такова нещо не е правено и е написано в епикризата ви как се почувствате. От университетската болница Лозенец твърдят, че такива фиктивни интервенции не са извършени. Според тях резултатите от проверката показват, че всички медицински интервенции, които са направени, са абсолютно извършени. Единственото нарушение, което е открито, е административни грешки. Няма неизвършени медицински интервенции. Да, констатирани са пропуски, но изцяло от административен характер. Това са най-често пропуски при дехоспитализация, при изписването на пациент. Дали с час, примерно, е закъсняло отразяването на самото изписване. Нито един пациент не само, че не е отрекал извършването на манипулацията, а всички са били изцяло доволни. За да се документира дадена интервенция, трябва да има запис на външен носител. Проверката на каста през октомври показва, че не е предоставен пълен видеозапис за отчетената съдова процедура. Освен това е издадено писмено искане за възстановяване на близо 350 000 лева. В резултат от извършената проверка, управителят на здравната каса е издал писмена покана за възстановяване на суми, получени без правно основание в размер на близо 350 000 лева, срещу която лечебното заведение е възразило в законно установения срок, като преписката е изпратена в цялост по компетентност на Административен съд София град. Здравното министерство е започнало проверка, която трябва да приключи на 26 февруари, а от вчера 11 лекари от клиниката по кардиология не са на работа. Според заместник директора на болницата, те са в болничен. Общинската избирателна комисия във Варна проверява сигнал срещу кмета на града Благомир Коцев за участието му към настоящия момент в търговски дружества, регистрирани в Малта. Той трябва или да се съгласи търговският регистър на Малта да даде информация за него, или да представи документи, че е преустановил участието си в търговските дружества. В социалните мрежи варненският кмет Благомир Коцев отрече да има фирми на свое име, като пояснява, че фирмите му са заличени преди няколко години. Според Коцев, случващото се е целенасочена атака, координирана от предишните управляващи на града. Сигнали са подадени и за кметовете на варненските райони Приморски и Одесос, Николай Желясков и Цветнен Цветков. В тридневен срок те трябва да представят документ, че не притежават или не заемат позиция във фирма.
Бизнесменът Васил Бошков за пореден път беше извикан тази сутрин за разпит в Главна дирекция Национална полиция. В 10 часа той пристигна заедно с адвоката си Георги Гатев и отказа коментар. Разпитът продължи 45 минути. На излизане Бошков заяви, че няма какво да каже и дори не си спомня за какво бил разпитван. По думите на пиара му, това е 15-тият разпит на бизнесмена. Питахме по въпроси, които нямам никакво отношение. Например? Например, даже не си ги спомням вече. Това съм бил като свидетел, какъв разпит. Мога да ви кажа, всичко хубаво, бъдете здрави. Бургас обяви грипна ваканция за учениците от 1 до 6 февруари. Това е първата област в страната, която предприема такава мярка. В 7 други области децата ще учат дистанционно. Това са София област, Перник, Пловдив, Пазарджик, Ямбол, Варна и две училища в района на Габрово. Общо 13 области у нас обявиха грипна епидемия. Последната е Хасково, в която противоепидемичните мерки ще влязат в сила на 1 февруари. Компанията на Илон Мъск за мозъчни импланти успешно извършила имплантиране на чип в човешки мозък. В социалната мрежа X милиардерът написа, че първият пациент с чип е добре и се възстановява, както и че вече се наблюдават обещаващи нервни импулси. Очаква се имплантите да помагат при тежки неврологични заболявания. Миниатюрен чип с размер в пъти по-малък от върха на молив. Изработен от 64 гъвкави нишки, по-тънки от човешки косъм. Поставен върху онази част от човешкия мозък, която контролира двигателните способности. Така от Neuralink описват своя мозъчен чип. През месец май компанията получи разрешение да започне клинични изследвания върху хора. А днес Илон Мъск съобщи, че първият пациент успешно е преминал операция. Първият продукт на Neuralink се казва телепатия. С него ще можете да контролирате телефона или компютъра си, а чрез тях всяко друго устройство, само със силата на мисълта. Първите ни потребители ще бъдат хора, чието крайници са обездвижени. Представете си, ако Стивен Хокинг можеше да общува по-бързо от стенограф или водещ на търг. Това е целта ни. Поставянето на чипа става чрез сложна мозъчна операция, която се извършва от робот. Импланта има миниатюрна батерия, която се захранва безжично. Според Neuralink, техният чип ще може да записва и предава мозъчни сигнали към приложение, което ще разкодира как човек възнамерява да се движи. Целта е да бъде установена връзка между мозъка и компютър, което да помогне за подобряването на качеството на живота на хора с тежки неврологични заболявания. Очаква се чипа да помага и при лекуването на редица заболявания като епилепсия, аутизъм, депресия, а също и затластяване. За да се счита за успешна фазата на клинични изпитания обаче, е достатъчно пациента с чип да може чрез силата на мисълта си да премести курсора на мишка на екрана на компютър. За сега от Neuralink не дават повече подробности за състоянието на първия човек с техен чип. През 2022 компанията беше разследвана за системно малтретиране на животни. Според разследване на Reuters, в рамките на експериментите им са загинали над 1500 животни. Илон Мъск отхвърли твърденията. Макар и най-популярни, вероятно заради прочутия си собственик, Neuralink не са първите поставили чип в човешки мозък. Конкурентни компании също разработват продукти, чиято цел е да помогнат на хора с парализа. В няколко изследвания успешно са използвани импланти, позволили на хора, загубили способността си да говорят, отново да могат да общуват, макар и с помощта на компютър. До потенциално масово навлизане на чиповете обаче, вероятно ще минат още много години, смятат експерти. Германски медицински профсъюз призова днес за предупредителна стачка над 20 000 лекари в университетските болници, финансирани от федералните провинции в Германия. Синдикатът настоява за увеличение на заплатите с 12,5% и по-високи бонуси за нощен труд, почивни дни и официални празници. Третият кръг от преговори с управляващите преди това се провали. Профсъюзът призова няколко хиляди лекари да се съберат в Хановер за предупредителните действия. Спешните грижи за пациентите не бяха нарушени. Фермерското недоволство в Европа се разраства към протестиращите френски, италиански и белгийски земеделци. Се присъединяват и испанските. Въпреки някои мерки, обявени от премиера миналата седмица, производителите във Франция не отстъпват от блокадите край Париж.
Гневни фермери опитаха да нарушат работата на голямата хранителна борса Ранжис в околностите на френската столица. Обектът се охранява от жандармерия по искане на правителството и демонстрантите отстъпиха. Протестиращите са разположили 150 трактора на магистрала само на 40 км от Париж. Напредвайки към столицата, фермерите се опитват да засилят натиска върху правителството за по-малко регулации, за мерки срещу евтиния внос и гарантиране на по-високи доходи за производители. Когато се премахне една норма, се добавят други и така вече не можем да се конкурираме с чуждите пазари. Имаме твърде много норми и регулации. Нашата мотивация като производители е да имаме спокойствие в бъдещето и да имаме истинска визия, дългосрочни средства в производството и в приходите. Френският премиер Габриел Атал заяви днес в парламента, че за фермерите трябва да има изключения в политиката. Правителството ще настоява европейските партньори да се съгласят да облекчат регулациите върху необработените земеделски земи. Президентът Емануел Макрон ще обсъди темата на предстоящата на 1 февруари среща на върха в Брюксел. До тогава продължават и протестите на белгийските земеделци. България води разговори с Брюксел за извънреден доклад за страната през септември, за да може да приемем еврото в поставения срок, това съобщи финансовият министър Асен Василев. По думите му, страната не се отказва от датата 1 януари 2025 година и е нелогично отлагане за средата на годината. Според Василев, ако не успеем да покрием критерия за инфлация до юни, тогава ще поискаме втори доклад. Датата за въвеждане на еврото, която целим, е 1 януари 2025 година. Това, което сме говорили с Европейската комисия, е, че е възможно да има доклад септември, но това не променя датата. Възможно е самия редовен доклад да излезе по-късно заради европейските избори и това, че всъщност няма да има действащ европейски парламент до септември месец, което означава, че всички действия на база на докладите ще останат да висят във въздуха, така или иначе до септември месец. България в търсене на новия си образ пред света. Целта е страната ни да е разпознаваема и предпочитана като дестинация за 4 сезона. На дискусия днес министърът на туризма Зарица Динкова заяви, че трябва да работим заедно за съдържанието, а не за картинката. Според нея в България може да има успешен туризъм, само ако се подобри стандарта на живот на хората и страната ни е успешна икономически. Първата стратегия Бранд България е създадена преди близо 10 години, но страната ни все още не е постигнала туристическите си цели според експерти в областта. Те предлагат да се създаде и специална дирекция към администрацията на Министерския съвет. Рио де Жанейро се готви за пъстрия карнавал. И докато на прочутия самбадром текат репетиции на школите по самба, кучета, водени от техните стопани, размахват опашки в ритъма на музиката и показват най-добрите си маскировки за празниствата. Собствениците на питомците се вдъхновяват от бразилски актриси и танцорки, филмови герои и други известни личности. Кучешкото дефиле се пъства карнавала в Рио, който тази година започва на 9 февруари. Цветана Манева на 80, голямата актриса, днес празнува. А подаръкът, подготвен от колегите ѝ, ще продължи празника на 22 февруари на сцената на Младежкия театър с спектакъла «За любовта. Честит рожден ден, Цветана». Така се разделяме. Спокойна нощ. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.